Здравейте, пичове, и добре дошли! Днес сме на нов терен, който се намира в близост до Рудник, до Долна Бая и Костенец. Играта е организирана от гостовете, на които супер много им благодаря за старанието от всяка една гледна точка. Браво, пичове! Благодаря! Сега за сценария. Нашата държава Урания е с големи находища на уран. Това ни прави сладка плячка. Плюс това, политическият елит на държавата Елдория е в пълно неразбирателство с нашето правителство. Главното командване ни извика по тревога, защото разузнаването ни е открило, че Елдория изпраща сухопътни войски към нашата мила родина. По най-бързия начин се екипирахме и прегрупирахме. Отбор Алфа ще пази Урана, отбор Браво ще пази трета и четвърта сграда, а отбор Чарли ще пази първа и втора сграда. Аз съм в Браво. Сега, сипи си кафенце или бидичка, отпусни се и се наслади на видеото. Да. И помни, признавай си попаданията и подхождай с уважение към всички играчи на терена, без значение от кой отбор са. Тази сграда влиза ли при нашите... Можеш да влезеш, мисля, не правиш. Малко по-назад, чакай. Аха! Тук има окупанче ли? Не, вижте, Браво, едно тук, Стеф, как приемате край? Сакър го, Стеф, идеал. Не, тук съм пуканка. Ясно. Гоги, ти само в момента, който казаха, може да ми само извади така и да те пирам на горе. Човек, трети път днес така. Тук нещо ни предават. Да, виждам ги. В този момент осъзнавам, че позицията спрямо репликата, с която съм дошъл, е изключително грешна. На около един джао лошите са на повече от 70 метра. Те са много, бе. Един снайпер и сляво. Мисля, че с 1.6 може да го дропнеш от тук. Покажи се бавно. Твоя 12 часа, 50 метра. Можеш да го дропнеш, виждаш го целия. Не, не, те са вътре вече. Да. Празвам. Не, празвам се. Минус. Минус. Ударен! Почти съм сигурен, че всъщност снайпериста изпляска бетона пред мен, но в този момент ми се причу, сякаш ме удари в репликата. В момента съмнение, златното правило е винаги да се вземе по-неблагоприятното решение. След като се върнах обратно в боя, по станцията сигнализираха, че сграда едно е напечено. Та с хакера се предвижихме натам да подкрепим съотборниците ни. Хакер тук, Стеф. Мисля да пробвам да видя какво става вътре, край. Стеф, разбрано, виждаме. Мисля, че е враг на другия вход. Защо ме стреляш, бе, брат? Защо гледаш на сам? Еми, защото чувам стрелба. Син. Видя го, 10 метра под сградата.
Готов е, минус. Внимавай, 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 отпреде, отпреде. Това беше Фишерът Проловци. Шанса хората от неговия отбор да се опитат да го изтеглят и да го излекуват уни към 100%. Така че... Now we play the waiting game. Усещам как примката около врата ми се стяга. Знам, че има червен точно за стената от външната страна на сградата. Светлината е толкова гадна в този момент, че нямам представа какво се случва с топчетата. Ударен! Ударен съм! Ударен съм! Докато кървях, лошите окупатори успяха да преземат градата. Чакай, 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 това е дълбочина, мазе, брат, чакай. Минус. И сега идва момент от рубриката Не усетих, брат. Този епизод имаме Гили и нека колегата се познае. Thank you.
Времето обаче много почна да се скафа и се оказа, че много хора са се отказали. По станцията прекратиха играта. Добре, то. Това беше близичко. Искам отново да благодаря на гостовете за старанието, което положиха. Аз изкарах една доста свежа неделя, за което много ви благодаря, пичове. Също така искам да благодаря и на мембарите на канала. Готино е, когато ти оценяват труда. Топ сте! Стеф Овърентаут.